и господа, този поздрав е специјално направен за Аби Патрона, најбаров Пловдива. Од Столипиново, најбаро Анду и Пловдива. За најдобријав Столипиново, за Аби Патрона. Вали гармина, Аби Патрона. Му върви. Вали гармина, Аби Патрона. Му върви. Masa, jaša be Abi Patrona od Plovdiva. Oh, Abi Patrona si bossa. Abi Patrona si je postignao всичко. Има жена, къща, палац и најкрасивите деца. Вали грминат Аби Патрона, пак му върви. Жунен со вакерел душман. Vali garmina Abi Patrona.